Нова сграда, която ще бъде построена на реконструирания булевард Монтевидео в спокойния и зелен квартал Овча купел в София. Ще предлага уникална архитектура и комфорт с разгърната площ от около 7200 квадратни метра. Ще имате възможността да се насладите на панорамна гледка към планина Витоша и удобството на близостта до метростанция Мизия. В непосредствена близост се намират поликлиника, супермаркети, банки, детски градини и училища. Специално внимание е отделено на функционалността в самите апартаменти, с благоприятно разпределение на стаите, което създава усещане за пространство и светлина. Тези характеристики, в комбинация с облагородената околна среда, правят сградата идеално място за вас и вашето семейство. При интерес от ваша страна, обадете се на отговорния консултант за повече информация. Ние ви осигуряваме 0% комисиона от купувача за всички имоти ново строителство, безплатно съдействие за банков кредит, безплатна юридическа и правна подкрепа за сделката,